Основно училище Капитан Петко Войвода е едно от най-дълголетните учебни заведения в град Варна. Основано е през учебната 1884-85 година като начално училище от Кръстю Атанасов Ковачев, македонеца, роден в село Горно Драглище, Разложко. Първоначално училището се е помещавало в частна къща от 1891 година в първата училищна сграда в квартал Галата. През 1962 година се разкрива прогимназиален курс и училището става основно. През месец септември 1969 отваря врати новата училищна сграда, в която училището се помещава и до днес. През месец май 1985 година във връзка с 100 годишнината от основаването му, училището е удостоено с орден Кирил и Методий първа степен. През учебната 1999-2000 година в училището започва ранното чуждоезиково обучение по английски език в начален етап. През месец май 2000 година училището чества своя 115-ти рожден ден и приема името на легендарния българин и наш съгражданин, капитан Петко Войвода. От 1 януари 2001 година с решение на Общинския съвет във Варна, училището е икономическа организация с административно-стопанска и финансово-икономическа самостоятелност. През месец март 2001 училищното настоятелство получи съдебна регистрация като юридическо лице с нестопанска цел Сдружение училищно настоятелство Капитан Петко Войвода Варна.